Решихме да замразим сериала. Що бе, хора? Вижте го какъв е як. Така, щото сме продуценти и правим каквото си искаме. Ай ни писна той селско кличе на главния герой. Абе, аз мога и нормално да говоря. Нали ви ма накарахте да говоря така? Я, българ говори като полицай Борис. На мен пък ми заприлича на Хорацио. Или пък на Мандило. Не знам. Аз какво да кажа? Толкова бързо навикнахте тука, че не можах да си викна озвучителя. Наложи се да ме озвучава кмета. Отплеснахме са. Сега какво следва? И решихме да ви заменим. Да ни замените? С кой ще не заменяте, бе? Ами с нас. С вас? С нас, да. Искаме и ние да станем известни. А и можем да си го позволим. Нали ние сме шефовете, е? Но как така? Та вие сте скучни и безлични продуценти. Ще изгубите зрителският интерес за нула време. А и хората не ви познават. Ще мине цяла вечност, докато станете звезди като нас. Споко. Ще стане набързо, като платим на всички да ни покажат 1000 пъти за един месец. Там ще поревем малко да подкрепят българското изкуство и всички тия клишета е готово. Не вярвам на ушите си, ей! Ей, поне ни дайте шанс да се представим, а? Все пак той демо и за нас, не за вас. Хубаво, айде. Представете се. Супер. Сега нека камерата се завърти драматично. Гадни твари! Пак тормозят моята любима! Дръж се, макаронче мое! Идвам да те спася! Идвам! Ох! Може пък и да е интересно. Мекък. О, аз им бях фен още преди да станат известни. А кога ще има нов епизод?